Привет, колеги! В този клип ще ви демонстрираме базови настройки на неката сфера, като под базови настройки има предвид най-масовото за използване, а именно промяна на цените по селекции, тестване на спирали ръкави и нещо, което е полезно за зимните дни, изключване на компресора за оптимизация на изразходвания ток. Като за начало машината ни е отворена, натискаме бутона за програмиране и се появяват две опции за менюта. Първото меню Fill е опростеното, второто меню с бутона C, като натиснем, техническото. Ние в случая ще използваме опростеното меню, затова пак натискаме C и се връщаме тук. За да почнем да селектираме опциите в опростеното меню, използваме нулата. Individual Prices, Tube Control и така нататък. Връщаме се на Individual Prices. За да влезнем в подменюто, натискаме Enter, т.е. E и пак Enter. И вече започва да ни премига съответната селекция. За случая ще променим, за да бъде показано, селекция номер 45. Така. Те върват подред 11, 13, както са ви наредени съответните спирали. В случая си избираме номер 45, започва да ни премига цената и я променяме ръчно. Това е 0, имайте предвид, примерно 0,50. Така, натискаме Enter и автоматично ни прехвърля на следващата селекция. За да променим и следващата селекция, когато ни премига, натискаме пак Enter, за да почне да премига съответната цена. Така. Връщаме се обаче на 45, за да си го направим по стандарт от 0,50 на 1 лев и така. Толкова за цените. Показвам как да направим тест на съответна спирала, ръкав. Връщаме се назад пак в опростеното меню с бутона C. Още веднъж с C и сме в опростеното меню. Както се разбрахме, с нулата напред и назад стигаме до селекция номер 5 тест. Натискаме Enter и натискаме още веднъж Enter. Тук вече ни пита за съответен номер за проба. Ще използваме номер 55. Така, набираме 55. Толкова за теста. Сега, малко по-сложната част. Връщаме се отново в опростеното меню в началото с C. В случая трябва да влезем обаче в техническото меню. С C влизаме в техническото меню и от тук с нулата започваме да търсим съответната настройка за изключване на компресора. Това е под номер 2, Program Parameters. Даваме Enter. След това с нулата започваме в подменюта на двойката да работим и търсиме Code Parameters. Натискаме Enter. Вече имаме още едно подменю. Трябва да намериме съответно къде така. Enable Code Unit. Това е за изключване и включване на компресора. Натискаме Enter. Още веднъж Enter, за да започне да премига. И с бутона 0 натискаме Off. След като вече е на Off, даваме Enter за потвърждение и трябва да рестартирате машината поне за 5-6 секунди от тук, за да може да се запази настройката. Това е, колеги, за днес.